Здравейте! Тази вечер ще ви представя разговор с художника Иван Русев. Иван Русев е завършил художествената гимназия в град Казанлък и Национална художествена академия, специалност промишлен дизайн. С живопис се занимава, както той казва, от близо 20 години. Русев участва в множество международни изложби, биеналета и експозиции във Франция, Белгия, Германия, Италия, Хърватска, Великобритания. Живописта му е силно интуитивна, експресивна и завладяваща. Повод за разговора ни тази вечер е участието му в проекта "Събудете стените си" на галерия Арт Рентал. Изложбата е ситуирана в пространството на Сити Център. На самото откриване пяха Николай Табаков и Мирон от Джангозе, чието изпълнение ще ви представим заедно с интервюто. А сега разговор с Иван Русев. Всички хора имат потребност от изкуство, защото изкуството възпитава. Възпитава на естетика, на добродетели и само по себе си изкуството е нещо положително. Като човешка потребност ясно, ама можем ли да направим някаква разлика между тук, в България, навън? Можем ли да доловим някаква разлика? Значи след последния ми престой във Франция и възможността ми да обикалям в доста големи градове и извън Франция, в Белгия, Холандия, Люксембург, Швейцария, мога да заявя, че има разлика в отношението на самите хора към изкуството. Един такъв пример е като влезеш там в музеите и виждаш бащата с детето, обяснява цялата история на една картина, детето жадно го гледа и попива и пита за самата картина, съвсем чисто и непринудено. Така става някакво взаимодействие и връзка между поколенията дори, с една препратка. Това възпитава и оттам се поражда отношението към изкуството и въобще масово. Тогава излиза, че не кризата ни е виновна, ние просто нямаме някаква приемственост. Не сме възпитани явно така. Така ли излиза? Това тръгва още от училище, от първите години човек, когато се сформира. Докато там е различно и наистина не може въобще да става въпрос за криза. В една малка държава като България предлагането е голямо, качеството е на невероятно високо ниво и като школа. Може би кризата звучи като някакво извинение в хората за това, че са невежи и не искат дори да погледнат и надникнат и да си признаят, да отворят сетивата си. И това даже ми е било призив да бъдат по-позитивни, да бъдат по-чувствителни, да бъдат сетивни към живота въобще. След една определена възраст човек почва да му трябва някакъв по-ясен стимул за живот. Да има някакво оправдание. Какво те стимулира тебе? Какво те мотивира? Какво е най-важното за теб в твоя живот? Какво е най-важното? Това е интересен въпрос. Всичко ми в този живот ме вдъхновява. Движението ми, постоянно пътувам на нови места, срещам се с нови хора, най-различни възрастови групи, с най-различни интереси. Това ме обогатява, това ми дава вдъхновение, това ми води до развитие в моята сфера, в моята насока, която аз работя като художник, да търся, постоянно да експериментирам. Фактически в своите картини аз пресъздавам действителността към настоящия момент. Само по себе си живота е едно вдъхновение. Ти си силно визуален автор. Извън интерпретацията на действителността, каква идея се опитваш да следваш, докато правиш своите работи? Когато застана пред платното и започна да рисувам, не следвам определена линия или насока. Аз сядам и пресъздавам това, което виждам. Само по себе си е запечатване на определен момент, на определена ситуация, на някакъв миг, пресъздаване на емоцията точно в този момент. Моята емоция. Аз я запечатвам и аз я споделям. Аз съм го казал и друг път, че дарявам емоции и чувства на хората. Дай сега да не се движим в тези клишета. Това не са клишета. Това още не са клишета. Може да звучи като клише, но хората още не си и замислят. И никой не търси отговора. И така хората се отпускат по течението. Неглижират някакси. Да, неглижират. Още повече и затова попадат в един магиосен кръг
И това се случва и го наблюдавам още повече в големите градове. Аз съм живял тук 15 години в София и просто човек му е необходимо за една секунда да се отдръпне от дистанция, да погледне нещата как седат реално. Ти на какви компромиси си склонен? Компромис по отношение на това, което ще нарисуваш на темата или по отношение на това къде ще изложиш? Кой компромис за тебе е по-приемлив? Според мен един художник или един творец трябва да излага навсякъде, защото изкуството има място във на всяко едно място и навсякъде можеш да го откриеш. Елитарно ли е изкуството? Да, изкуството е елитарно. Изкуството все пак се създава, за да се консумира от всички хора. То не е само за определен кръг. Всеки може да се позволи да се докосне до това нещо. Не означава, че трябва непременно да си купиш една картина, че непременно трябва да си купиш най-големия шедьовър в този живот. Значи елитарно е притежанието, така ли? Да, така излиза. Иначе всеки би могъл да види, да се докосне, да отиде да го пипне. Какво е нужно, за да стане известен един художник? Достатъчно ли е да е добър един художник, да рисува добре, за да стане известен или... За да станеш известен художник, трябва да си 5 пъти по-добър от Леонардо да Винчи, от Микеланджело, от всички други известни наложени имена в световното изкуство. Като най-добрите художници и Рембрандт, и Сорола, и Саргент. Не винаги най-добрият е известен. Да, така е, но все пак към днескашен ден се налага последователност, голямо търпение, неуморим труд. Аз рисувам всеки божи ден най-малко по 4-5 часа. И това съм така близко от 20 години, постоянно ходя и изследвам и рисувам. Ти сигурно си дал сметка, че някой друг с по-малки от теб възможности успява доста по-популярен да стане. И всеки открива сам за себе си формулата. Моята формула, аз се казах преди малко, постоянство и много труд. Каква е ролята на пиара в днешни дни? Ролята на пиара предполагам, че е много голяма. За съжаление в България обаче няма такава тенденция все още. Докато в чужбина нещата седят по друг начин, начин на работа между галеристите, пиарите, художниците. Пиара е човека, който намира художниците, не е задължително, но художника да намира пиарите и да ги търси и да хвърля енергията си и да се превръща той самия сам за себе си в пиар. Диференцирани са позиции. Да, абсолютно. Всеки си знае мястото и всеки си взима функцията. Ни принизява ли, ни профанизира ли творческия акт, тая честотата на творческия акт, на самото създаване на картина, на този замах? На мен ми се е налагало, в смисъл... Не се ли чувства човек омърсен така? Не трябва човека или в случая художника да се чувства унизен, защото в крайна сметка той все пак трябва да е запознат с целият този процес и да знае как се случват нещата. И аз именно съм се опитвал да застана от едната страна и от другата страна. Сам съм ходил по галерия, сам съм се представял нещата, сам съм се издействал някакви участия. В смисъл, сам се заявяваш. Това съм го опитал и вярвам, че много е трудно, но и ролята на самите галеристи в България е много различна от начина на работа на галеристите в Европа. Защото там един галерист, когато се срещне с художника, той изцяло се грижи за популяризирането му, за рекламата, абсолютно във всяко едно отношение. За да го наложи на пазара, защото интересът тук е взаимен. Един художник рисува и иска да изложи някъде съответно неговите си творби. Галерист е човека, който предлага съответното място и дава възможност именно на художниците на по-голяма част от хората да ги видят, да ги забележат. Защото аз съм сигурен, че има хора, които въобще никой не са чували за мен, както не само за мен, за много. И защото към днескашен ден има невероятно много добри художници. И в България визирам, но така си остават някъде по ателиетата, по градовете, по селата и никой няма и да чуе за тях. Няма да почина, няма да загина, ще изям 2 лимона, ще отида на кино. Няма
почина, бе. Няма да загина. Ще изям 2 лимона. Ще отида на кино. Знам, че вътре в мен има нощ и ден. Викаме деня, мами ме нощта. Знам, че вътре в мен има нощ и ден. Викаме нощта. Лесно е така. О, няма да почина. Няма да загина. Ще изям 2 лимона. Ще отида на кино. Няма да почина, бе. Няма да загина. Ще изям 2 лимона. Ще отида на кино. Знам навън сега. Спуска се нощта. Паля тънка свеч. С нея аз горя. С края на съня. Идва пак деня. Будя се в ръка. С лимонена кора. О, няма да почина. Няма да загина. Ще изям 2 лимона. Ще отида на кино. О, няма да почина. Няма да загина. Ще изям 2 лимона. Ще отида на кино. Утре ще съм друг. Утре аз ще знам. Защо съм тук. Утре аз ще знам. Какво е рай и ад. И няма да поглеждам вече назад. О, няма да почина. Всички. Няма да се гайде. Ще изям 2 лимона. Няма да почина. Айде! Няма да загина. Няма. Ще изям 2 лимона. На кино! Ще отида на кино. Ще отида да се не видя. Моля с аплодисментите са за артистите. Към днескашен ден има невероятно много добри художници. И в България визирам, но така си остават някъде по телетата, по градовете, по селата и никой няма и да чуе за тях. Значи оценката не е много обективна, така ли? Няма взаимодействие пълноценно между галеристите и художниците в България. Докато сега не искам постоянно да правим съпоставки с навънка как е. Да, досадно е, честно казвам. Да, досадно е, защото много хора ще кажат иди навън. Но именно и тая причината хората да бягат навън. Според мен един художник много по-лесно би се реализирал в чужбина, отколкото в България и това и времето го показва. Много наши художници са се доказали в чужбина, във всички, с цяла Европа и в Америка. Какво правиш тук тогава? Аз творя, създавам. Именно няма значение в коя точка на света си. Аз се чувствам комфортно навсякъде. Аз съм един творец, трябва да е лесно адаптивен и да приема целия свят. Ако той не го приема, то означава, че той самия не е толкова сетивен и няма как да усети да пресъздаде тази емоция в... Как чисто хронологично ти определяш, дори технологично как определяш развитието си като художник? Това нещо хората го оценяват. Наблюдавам реакциите на хората. Участията ми от година на година, поканите, които получавам съответно. Това само по себе си е доказателство, че аз се развивам. Защото аз ако не се развивам, никой няма да се интересува от мен. Ти някакви цели поставяш ли си така? Не, аз не гоня никакви цели. Аз когато рисувам, сядам и рисувам заради самото рисуване. Последното нещо, което е в момента, когато седна да рисувам, в коя галерия ще излагам, къде ще покажа тази картина, на кой галерия ще я дам да я продаде или да я изложа. Просто си сядам и се рисувам. Всяка картина си има времето и мястото, където ще експонирам. Чисто интуитивен подход. Да, абсолютно. На това залагам. И до сега интуицията не ме е лъгала и не ме е подвеждала. От какво си повлиян? В това отношение искам да кажа само, че за мен руската школа определено ме е повлияла. За мен руската живопис е на най-високо ниво. Не случайно там са най-големите музеи на световното изкуство. Говорим за Ермитажа и за Третьяковска галерия, за Пушкински музей. Ако говорим като художници Ван Гог
един от художниците, които ме вдъхновява и продължава да ме вдъхновява. От българските художници е Владимир Димитров майстора, защото за мен това е изведен художник, импресионист, и Дечко Узунов. Това са за мен изведени художници. Какво ти е мнението за съвременното изкуство? Защото не искам да давам някаква конкретна оценка на този тип изкуство. Оставям всеки сам да изразява себе си. И щом го намира, че това е изкуство, окей. Но за мен думата изкуство към днескашен ден не съществува. По-скоро тя остава в музеите. Това може би след 100, 200, 300 години времето ще покаже историята, защото ние в момента пишем някаква история. Какво правим? Някакъв постмодернистичен подход? Смесваме техники, стилове? Аз казах, всеки сам за себе си избира. Трудно ми е да определяме, да давам такива крайни преценки за изкуството. Мога да говоря за живописта, за моята живопис, за това, което аз създавам. Не искам да давам оценки на останалите художници. Да поговорим за това, което ти правиш. Да. Значи мен ме вдъхновява живота. Сам по себе си всичко, което се случва сутрин още в момента, в който стана, досега ми до морето, съзерцаването ми, изкарам се от дълги утрени на морето по 2-3 часа, след това се прибирам, сега да ми рисувам. Или взимам статива, съответно отивам на определено място. Това ми е вдъхновението. Движението, емоцията, няма начин. Не мога да взема 2 ламарини, да ги сложа и да кажа това е изкуство и да ги подпра някъде, да ги сложа в някаква гора, да отрежеш 2 дървета с банцинга и да кажеш това е изкуство. Това за мен е пародия. Тези хора не знам как още смеят да твърдят, че това е изкуство. За мен това е всеки един човек от пътя може да го направи. Да седнеш да рисуваш е съвсем различно. И се очудвам, че имам колеги, които са казали, че няма художник с четка. Такова понятие няма с статив. Как ще няма? Има много художници, които рисуват именно с класическо, с масло, платно. Не можеш да отречеш. Щом ти си позволяваш да вземеш 2 купчета и да кажеш това е изкуство, но ти нямаш право да даваш оценка тогава на другите хора, при условие, че това е класическото, оттам е тръгнало изкуството. Нали? Едно е да те отрекат, когато се създават теченията в изкуството и ти, въпреки всичко, че хората те отричат, искаш да ги изложиш и оттам се тръгва цяло едно течение в изкуството. Нали? Визирам за импресионистите. Кой има право тогава да дава оценка? Колко струва изкуството? Кой има право да оценя колко струва една картина? Това се го решава автора, според мен. И изкуството струва толкова, колкото някой плати за него. Ти как определяш цените на работите си? Пак, по интуиция. Отново чисто интуитивно? В момента, когато вреда една изложба, тогава на момента решавам цените, на момента сформирам и така. Последната изложба, в която участваш, е в галерия Art Rental. С какво този проект, с какво тази изложба е по-различна от всичко, което до сега си участвал? С какво е уникален? Проектът Събудете стезници сам за себе си е един иновативен проект. Интересното е сблъсъкът между едно такова място, символ на за масова консумация, какъвто е мола, и изкуството, което само по себе си е елитарно, както го казахме преди малко. Самото разчупване на рамките на елитарната рамка, това, което българската публика всъщност има нужда. И за мен това е един супер новаторски експеримент, който цели да провокира. Това е идеята на проекта. И това е причината да ме накара да участвам именно в този проект. Успешен ли е като реализация, като концепция? Звучи добре този проект. Ами само ще споделя, че за последните 10 месеца в рамките на проекта 51 автори са изложили и с над 700 произведения. На ден хората, които минават тук, са между 1000 и 4000 човека.
защото едва ли в една галерия има такъв поток от хора, едва ли за един ден може толкова много хора да видят една картина, докато тук имат тази възможност и само по себе си това прави този проект уникален. Благодаря ти, Иване, желая ти успех. Благодаря.